Здравейте, хора! Това ми е първия видеоклип. Значи, днеска ще играем малко Roblox, да. Честно да ви кажа, не знам коя игра, значи, хайде тази. Трябва да живееш natural disasters, като пожар и торнадо. Сега вече играят едни хора, значи трябва да почакаме малко, но не знам какво да правим, когато чакаме. Значи, ако искате, може в коментара да кажете коя друга игра да играеш следващия път. Добре? Това звучи ли добре? Този има хакер. Има хакер! За Боже Господи! Има хакер! Какво е това нещо? О, не е хакер. Всеки сервер има поне един хакер, който ще прави играта много скучна, защото убива всички, но за сега не убива, просто прави странно нещо. Да почакаме още малко, защото още не знам какво е едитинг, значи не мога да махна тази част, знаете, извинявам се, но не знам. Значи, ще скачам тук. Още не знам какво става. О, не. Добре, това е добре. Капаролус. Не искам да стана приятел. Защо има две? Хранолус. Капаролус. Защо има две? В един сервер. Добре, ще почне скоро играта. Извинявам се, че трябвахте да почакате малко. Също се извинявам, ако чувате други звуци, като моята котка или моите родители, защото съм в моята стая, значи май ще чувате едни други звуци. Извинявам се за това. Просто да знаете. Furious Station. О, не. Когато виждаш тези облаци, това значи, че няма да бъде добро нещо. Кола. Ей, умирай! Дай! Умирай! Какво става? Дастан Батор. Какво ще стане? Хич не знам. Не, това е делична буря. Как вкара колата? Как? Кой я вкара? Ти от тези? Ужас! Другата кола е също вътре тук. Какво става, брат? Това е Пепси. Дано да не умра. Този не може да излезе. Този стана кола. Добре, мисля, че ще е ужас.
Как сте? Почивката. Зимната почивка. Добра ли е? Добре, пак фракнах. Много фракване има в тази игра. Да. Белуга 11. Белугу. Какво беше това? Видях някой си много бърз. Меншен. Хайде да отидем на патката, но не пак тези гадни облаци. Също нямам толкова много живот. Имам половина живот. Това е гадно. Но сега отиваме на патката. Ние сме на резорт, мисля, че. Ние сме на патката. Да, аз съм толкова богат. Не се приближавам на това куче. Спалня. Не. Дали? Колата. Не знам как се казва това. Кухня. Стълбище. Телевизор. Белуга. Не мисля, че това място е добре. Мисля, че е опасно. Не! Патката е умрела! Не! Патката! Не! Извинявам се за този звук. Не знам ако е просто зелено или защото е каквото зелено. Добре, сега ще умра, защото трябвам повече живот. Имам скибиди Дуду. Това не е смешно. Бембера. Бембера. Добре. Има някой в този сервер с почти 1000 сървайвовете. Добре, аз харесвам това място. Prison Panic. Затвора. Аз съм затворник. Аз влязох тук за... Не знам. Да, аз излязох сега да спася всички други. Ето, ти си спасен. Браво е. Или... Да, можеш да стоиш там още. Джо... Нещо си избрахте името. Добре, тази игра е малко скучна. Значи, хайде да влезем в друга игра. Добре? Хайде... Ногва Блокс. Един пробва да струши това и всички други да паднат и да умрат. Да, Добре, тази игра също е скучна. Много трябва да чакаш. Извинете, но наистина не знам какво да играя. Значи ще играя... Хайде, Оби.
experiences. Impossible will be to heaven. До Господ. Добре. Това изглежда много лесно. Тук трябва да... Тази е справа. Това е твърдо трудно. Трябва да скачаш. Watch out for conveyors. Добре. Big bricks damage over. Добре. Също добре. Pinka bricks. Какво? О, добре. Бам, бам, бам. О, почти. Умрях там. Или... Кой бутон? Този. От 10 секунди. Ами това е доста лесно. Fortnite Guy 62. Трябва да скочим на това. Добре, това изглежда много лесно. Токио Дрифт. Значи, това беше доста добро видео. Ами поне мисля, че беше доста добро видео. Не можахме да играем много, защото трябва да чакаме много за игрите, но дано следващия път да сме по-добре. Нали? Да. Не знам ако някой ще гледа това нещо, защото не съм толкова... Ами остави. Не знам ако някой ще гледа това, чето да кажа. Значи, ако единствено Виктор, принципно, гледа здравей Викторе, здравей клас, ако други от класове, друг от класа гледа. Добре. Добре. Това беше много тъпо. Опа. Добре. Как прави това? Добре. Лава. Добре, вече сме на 26-я левел. И още е доста лесно, но умрях, което е доста тъпо. И... Опа, да. Какво? Какво стана? Добре. Добре. Тук просто трябва да скачаш. Това изглежда много бързо. Не, просто че се върти много бързо. Добре. Това е първото трудно за мен. 33-то. Добре. Ето, направих го. Ето. Ето. Защо прави толкова тъпо нещо, когато ръдвам просто иска да стои в едно място и не мога да се въртя. Виж. Добре, не иска да се активира, но когато отивам на едно местоположение, не мога да се спра. Не. Quitting already, yes. Добре. Мисля, че това е почти Roblox. Малко кратко видео, но дано да ви хареса.